Приятели, да ви споделя каква е моята драма с тези закопчалки, които ви показах от предната стори. Стана така, че моят доставчик ми е изпратил привидно същите закопчалки и аз ги чаках около 2 месеца и си казах: ох, супер, най-накрая ще си ги сложа на чантите, които вече съм направила предварително. Но отваряйки ги, виждам, че той е объркал размера на магнита, който всъщност изглежда ето по този начин. Това са 10 мм. И това нещо, ако го сложа на моите огромни чанти, които са 50 дълги и 40 мисля, че бяха високи, ще ми създаде огромен конструктивен проблем. Аз дори няма и да опитвам да го слагам това нещо. Сега се чудя дали да изчакам още 2 месеца, за да ми ги произведе абсолютно същите. Аз тези ще ги върна. Или просто ще ги забутам в някой шкаф. Най-вероятно, може би някой ден ще ми потрябват. Това значи никога няма да ми потрябват. Но да, ще им реша съдбата по-късно. Или да сложа някои от тези, които ви бях снимала на стори. И честно казано, го мислих и си бях по принцип против, защото дизайна е един, структурата е такава, баланса на дизайна позволява тази закопчалка, не другите. Но пък аз съм доста позитивно настроена от към такива ситуации в моя живот и смятам, че всяко лошо нещо се е случило за добро. И в повечето случаи, когато аз не съм била доволна от някаква ситуация, последствие виждам, че е било за мое добро. И сега мисля наистина да сложа някои от тези, които ви снимах, за да видя реално как ще стои и евентуално вие дали ще ги харесате, пък може и да останат така. Не знам, ще видим. Това е общо взето историята. Чантите мога и да ги снимам по-късно, обаче още не съм им монтирала опакова. Още се чудя. Аз съм малко нерешителна в това отношение, но ще го реша този въпрос и ще ви покажа снимки в най-скоро време.